сложени места, кой където иска да сяда. Георги, започваме с тебе. Интересно състезание. Как ще се представят автомобилите от група N утре и в неделя? Състезанието наистина ще е интересно. Автомобилите как ще се представят, да се надявам, ще видим в неделя. Ние ще се опитаме да бъдем максимално бързи и ще се борим за първо място също. Стефане, твоето мнение като навигатор, отсечките както се видяха и тяхната подредба в двата дни? Ами отсечките са доста интересни, разнообразни. Нали, Макадама вкарва нещо ново в ралито като дисциплина. За първи път ще караме Макадам. Така че надявам се да има нещо интересно и там, като класиране и като участие. Община Варна ще даде символична старта на Василий Добрев. Така, следващия старт ще даде Валери Конев, общински съветник, съорганизатор, участвал активно в тази надпревара по организирането и логистиката на ралито. Игнати Саев, Милен Илиев, Октан Алити. Подскочили.
с десен обал 2. С десен обал 2. 100 пад с неравности в дясно. Пад с неравности в дясно. 100. Ляв остър 22. Вътре. Ляв остър 22. Вътре. 100. Ляв остър 2. Вътре. За остър. Остър 2. Вътре. За остър. 30 спира и превал. С десен остър 22. 30 спира и превал. С десен остър 22. Десен обал дълъг в дясно. Обал дълъг в дясно. 50. Десен остър 2 дълъг. Остър 2 дълъг. Hey!